Здравейте! Аз съм Мастер Влог. И това е клип, не знам, рандом клип. Да, това е рандом клип. И тук с мене ще остане за изненада. Тук с мене Георги Монстър. И това е рандомите номер 1. Разговор с неизвестните. И тук се казва. Георги Монстър, ела. Не. Да. Така ще правя. Това е нещо като информационно видео. Ще правя клипове като на... Ето тук да не може ли? Ето тук да не... Като събера по 300 абоната някъде. И някои имат по-малко абонати от мен. Да ми пишат в коментарите и ще правя клип, в който да станат може би по-известни, отколкото са. Нали, пишете ми в коментарите, ще правя това видео. Всяка седмица ще казвам тази информация в моя канал. И да, общо взето, който има по-малко, това ще си го качвам редовно и следете канала ми, ще качвам всеки ден, ако имам шанс. Примерно днеска, това ще ми е 4-ти клип за днес. И това е от мен и чао!